Няма прародителски портрети, ни фамилна книга в моя род. И не знам аз техните завети, техните лица, души, живот. Но усещам, в мене бие дребна, скитническа, непокорна кръв. Тя от сън ме буди нощем дневно. Тя ме води към греха ни пръв. Може би прабабата Моока, свилени шалвари и тюрбан, е избягала в среднощ дълбока с някой чуждестранен светъл хан. Конски тропот може би кънтял е из кридоновските равнини и спасил едва му от кинжала вятърът следите изравнил. Затова аз може би обичам необхватните сухо поля. Конски бях в отрасъка на бича, волен глас по вятъра възлян. Може би съм грешна и коварна, може би след път ще се сумя. Аз съм само щедра в твоя вярна, Моя кръвна майчица земя.